маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа моят обновен телефон. Тъй като преди горе-долу около месец излезе новият iOS 14 и естествено аз като неизоставащ човек реших да си обновя телефона, за да заприлича на aesthetic телефон, iPhone, не знам си какво, не знам си що. Просто ми беше интересно колко време ще занимавам с това и реших да пробвам да видя какво ще стане. Също така виждате отзад, че имам нови LED лампички по леглото. Изглежда много яко така, нали? Пишете ми долу в коментарите дали ви харесва, защото аз съм просто влюбена в тези лампички. И сега, защото аз имам и на тавана, и сега вървя с тия две дистанционни. И да, и само ги бъркам кое за какво е, но поне е готино, нали така. Много TikTok става, бих казала. Ако някой не знае, моят телефон е iPhone XS Max. И да, да започваме. Леко ще мръдна на едната страна. Е, тук ли ще ми е по-удобно? Да, тук ще ми е по-удобно. Започваме с лукскрина ми, който обнових буквално преди 1-2 дни и е с новата ми снимка в Instagram. Тоест, това е една друга версия, но ако нещо, можете да последвате Instagram ми, за да видите снимките ми там. Като отворим телефона, вече виждаме естетик, черно-беле вайб, нали сеще там, мала бала. И общо взето, тук съм наредила приложенията, които са ми най-най-най-най-най-най-най важни. Нали, защото аз не използвам кой знае колко много приложения, върта са в едни и същи и това са ми най-използваните. Тук имам един виджет, който е с циферблат и с дата и с процентите на батерията. За мен това е много важно, между другото, да си знам процентите на батерията. Долу имам един виджет, който се сменя на Playboy картинка и на Frida Kahlo. Постоянно си ги сменям, защото ми писва да гледам едно и също. И другият виджет е с плочи и с Freddie Mercury. Приложенията, които имам, са 8 и всичките са с shortcut. Мисля, че така се нарича, което реално прехвърля приложението. Абе, 100% знаете, които имат iPhone, знаят за какво става въпрос. Между другото, ако искате да направя видео за как да си направим aesthetic iOS 14 телефон, може да напишете ми долу в коментарите, защото аз искам да вече да го променям този, защото си един месец. И ако ви е интересно, напишете ми долу в коментарите, за да знам дали да снима такова видео, дали ще ви е интересно. И нека започваме. Първото приложение, което имам, е очевидно Netflix. Единството, което ме дразни на този iOS, е, че преминава е така през шортката. Това е много досадно, честно. Общо взето Netflix, всички знаят какво е Netflix. След Netflix се нарежда YouTube, който също е много важен за мен. Очевидно, да. През YouTube слушам музика, гледам някакви странни руски филми и така нататък. И естествено си гледам и канала. Ако нещо не сте се абонирали, можете да се абонирате за красивият ми. Има апдейт на това. Как се нарича? На YouTube има апдейт. Добре, по-що го разучам. Така, следващото приложение, т.е. не е приложение, то е живот. Това е галерията ми. Красива съм ги Memories вместо галерия, защото реално може да преименувате галерията вече. Искам просто да погледнете колко много снимки имам. Майко мила, ако ги загубя тези снимки, честно ви казвам, сигурно ще умра. Така, след това върви Instagram, в който знаете какво се случва, знаете къде може да го намерите, долу в описанието, също така тук ще ви го изпиша. Това е моето Instagram-че, последвайте го. Ще ви благодарна, защото тук имам по-малко, отколкото имам в YouTube, това не е добре. Така че, последвайте ми Instagram-а. Spotify вече имам от една година и честно ви казвам, много съм доволна от това приложение. Поделям го с две приятелки и слушаме пълни простоти. Всеки слуша абсолютно различна музика в този Spotify и е много забавно да гледаш, когато някой слуша някаква песен и ти влизаш и я спираш. Да, общо взето Spotify е много хубаво приложение. Пробах да, в смисъл, имам и iMusic, обаче предпочитам Spotify, честно. След това е камерата, естествено, любимата камера, която снима в момента. Мамо, аз снимам в момента. Извинете. Аз викам с кой говориш по телефона. Да, какво ти трябва?
Не, после тогава. Изчезни. Така. Камерата, тук рингчето, алабала. Ето ги и другите ми лето лампички. Pinterest. Pinterest е живота, хора. Pinterest е живота. Тук, това е много яко. Тук буквално си намирам цялата... цялото вдъхновение ми идва от Pinterest. Просто погледнете колко красиви неща има. След това имам едно приложение, което реално не е шорткът, защото приложението е черно-бяло и не съм го правила на шорткът. Това е... приложението се казва CapCut. И по принцип, тук си правят... видеа, обработка на такива, примерно сторите си обработвам през това приложение. Много е готино, плаща се, мисля, че беше около 2 лева, нещо такова. И просто си правиш някакви видеа, най-вече за сторите ги правя. Следващата страница, малко, тук има малко по-шарено, нали така, виждате, календар. Календар е много важно нещо. Един уиджет, който е с цветя и с кравишки петна. Междуто последък много съм се зарибила по тези кравишки петна, не знам защо. Просто много ги харесвам. Но цветята така малко да добавят цвят. Не знаете, аз не мога без шаренко. Очевидно. И затова така малко да добавят цвят. Тук също има доста приложения, т.е. не са доста. Те са две приложения, които не са шорткът. Едното е Prequel се нарича. В смисъл, не знам как се чете. В което можете да обработвате снимки и видеа по някакъв супер як начин. Има супер яки ефекти. Честно ви казвам, чуд се дали не си го плата за цялата версия, защото съм луда. Ето тук, вижте колко е яко. Има някакви страшни чудеса. Тези също са уникални. Има уникални ефекти, честно. Също, да, но аз ги използвам най-вече за сторита, защото такива вертикални видеа не снимам. И да, има страхотни. Следващата програма е VSCO, която просто няма как да отсъства в моят телефон. Аз платих цялата версия на VSCO и това е най-уникалното приложение за обработка на снимки. Честно, просто ефектите вътре, това ми е душата. Това ми е душата. Просто погледнете колко са красиви. Буквално нищо друго не ви трябва. Освен тези ефекти. Уникални са, уникални. Има страшно готини. Не знам колко пъти повтори готини, но наистина са уникални ефектите. След това имам TikTok. Мразя TikTok. Но поради някаква причина го имам в телефона си. Като цяло да, TikTok. TikTok е приложение, в което се старая да не влизам, но понякога се налага. Гледам някакви неща просто от скука. След това имам едно приложение, което се казва Start и това е start.ru. Това е нещо като руски Netflix, вътре има руски филми, сериали, общото, защото ние по телевизията нямаме руска телевизия и аз много обичам руските филми и сериали и затова си направихме този акаунт с мамето, за да гледаме различни филми и сериали на руски. В смисъл, да. Това е руския Netflix като цяло. Просто има много яки сериали и филми. От това не съм го гледала, изглежда яко. Да, общото, разбрахте ме. След това върви HBO. HBO, няма какво да коментирам. Български филми, българския Netflix, както се казва. Нали знаете, аз съм маниачка на тема филми и сериали, който ми е чел интервюто в Браво знае. И затова имам абсолютно всички социални мрежи, в които може да се гледат филми и сериали, честно. Да, между другото този филм е много хубав, може да го изгледате. Готин е. Препоръчвам го. И да, HBO, защото нямаме на телевизията, пък и аз не обичам да ходя да гледам телевизия, обичам в стаята да си седя, затова предпочитам да имам всичко това на телефона и на компютъра, отколкото на телевизора. Разбирате ме, да, ние нямаме HBO на телевизора, затова гледам от тук. След това имам часовник, защото поради някаква причина обичам да се успивам, а то не е поради някаква причина, аз знам причината, просто съм мърдел. И часовника, вижте алармите за училище, на което не ходя. Да. Lightroom, в който между другото напоследък не влизам чак толкова често заради VSCO-то. Приложение за обработка, мисля, че всички го знаят.
имам различни ефекти и така нататък тук. Преди го използвах повече, отколкото го използвам сега. Не знам защо, просто вече предпочитам веското. I don't know. И още един уиджет, на който има само пеперутки. Не съм го направила, се смея. И третата страница, която реално е последната страница, я направих съвсем изчистена, защото аз имам Apple Watch, имам AirPods и ми трябваше ето това чудо с батерията на всичките неща. В момента не са свързани, затова не излиза. Но много ми трябваше това нещо, където да се вижда колко процента батерия има на всяко едно нещо. И също така приложението iWatch, в което си сменяш там всичките неща, ето то не е connected в момента. И тъмнейла. Хоумскрина, тапета на хоумскрина си го направих сама през Instagram. Нищо трудно, много ми харесва, защото просто исках да е нещо изчистено, за да може да иконките да, нали, разбирате, ма, да не са много шари и така нататък. Исках да е нещо обикновено, но сега бих го променила, така че пишете ми долу в коментарите дали искате такова видео, както ви казах. И тук долу в това като... Не знам как се нарича точно. Такова като менюто. Имам телефон. Много ясно. Сафарито, защото го използвам прекалено често. И настройките. Е, това преминаване е много досадно. Свиква се, ама е досадно. И настройките, да, като цяло. Това е. Тук, както знаете, от новия iOS е там разбъркано. Днеска съм си седяла 3 часа на телефона. Срам и позор. И тук имам всичките останали приложения, които са толкова разбъркани. Въпреки, че той ги нарежда реално от телефона. Не знам каква логика ги нарежда. Обаче нищо не мога да намеря. Много ми е трудно да намерям каквото и да било. И просто трябва да цъкам тук и да го търся по азбучен ред, защото ми е много трудно. Не знам защо. Затова това, което ми е най-важно, съм го изкарала тук и като цяло е това. Друго нямам в телефона си, скучен стана, скучен. Да, изключваме го това, защото ми изхъби цялата памет. Общо взето, надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било интересно. И също така не забравяйте да последвате инстаграмът ми, да се абонирате за каналът ми, да поставите пасите нагоре и да ми напишете долу в коментарите дали искате да направя видео туториал как да си направиш aesthetic телефон iOS 14 version и така нататък. Просто ми напишете долу в коментарите и ще се видим следващия път. Да, явно всеки път ще ви правя ревю на мейкъп, защото пак се постарах да се гримирам като хората, но този път няма да се снимам сигурно. Да, общо взето, тау-тау.